Wacht, ik wil er nog niet de naam van de technologie in zijn ogen komen. Ja, ik zeg het wel. Ze zullen immer, nee, ze pakken die rockartiesten pakken, want mijn naam die gaat zo in het blok. Наистина бих, аз и Марайс и Скетчел, да, много да направим нещо. И песен, и концерт бих се радвал да направим. Така, а вие всъщност, Робърсон Парол, казахме Кейз Вай, София Добра, една дама, която работи с визуалната казва. Обществена, да, не е тайна. Поздрави за София, много голям. И любов. И любов, да. Видях, че хората, с които работите, ще споделят една продукция с бандите, които